Здравейте, скъпи приятели! Броени часове преди началото на шампионата във Формула 1 през тази година отново сме заедно с вашите въпроси и съвсем естествено почти всички те са насочени пряко към онова, което ни очаква в Австралия, към резултатите от тестовете, тяхното тълкуване, какво се случва с един или с друг от големите отбори във Формула 1. Започвам с първия въпрос на Юрий Динков, който така в някаква степен е сравнително най-обобщаващ. Той се интересува от това кой се е справил най-добре с новите правила и защо е толкова коментирано задното окачване на Макларен от една страна и в същото време наистина ли са толкова големи проблемите на Red Bull или по-скоро е игра на надлъгване. Естествено, отново няколко въпроса в един. Първо, може би като някакво обобщение на това, което видяхме в тестовете, трябва да отбележа, че наистина, поне в навечерието на новия световен шампионат, изглежда, че в него с известно предимство влизат екипите, които ползват задвижващи системи на Мерцедес. Но любопитното е това, че като цяло, може би най-добре подготвения екип е този на Уилямс. Дори пилотите на самия тим на Мерцедес, Льюис Хамилтън и Нико Росберг, не успяха да достигнат нито толкова добро темпо в една бърза обиколка с най-меките гуми, нито да направят толкова много километри, колкото успяха да навъртят техните колеги от Уилямс. Уилямс и в двата теста в Бахрейн направи най-много километри. Това е много важно преди началото на шампионата. Примерно в втората седмица от общо 3 за подготовка след тестовете на Херес, Уилямс имаха 2370 км. В третата 4700 общо натрупаха. Изключително впечатляващо е представянето на екипа на Франк Уилямс, с които имат и нови спонсори. Много близо до тях са. В някои отделни сектори от обиколки, групи от обиколки, Росберг и Хамилтън имат и известно предимство, така че това са в така най-общи линии фаворитите. Макларен също са близо, също с задвижваща система на Мерцедес. След това вероятно е Ферари като представяне, но при Ферари трябва да отбележим това, че те демонстрираха също в отделни сектори много добри постижения, като икономичност на двигателя се твърди, че нещата са добре при тях, а проблеми действително има при екипите с задвижващи системи на Рено и особено при Red Bull. Естествено, отново има изключително много коментари, свързани с самата конструкция на Adrian Newey, която е най-тясна, за да бъде автомобила с възможно най-добрата аеродинамика, но от друга страна има и странни, за мен доста неочаквани проблеми в връзките и в работата на самите компоненти в задвижващата система на Рено, като включително двигателя, който да, той е революционен, много различен от всичко, което досега е използвано с директно впръскване на горивото, създаваше проблеми сам по себе си и има, поне според последната информация, която имам, има малко по-ниска мощност, отколкото самия двигател с вътрешно горене, не говорим за периферната система около него, има по-малка мощност от мощността на Мерцедес. Поне в така последните изказвания на важни хора от Мерцедес се твърди, че мощността на техния двигател е около 580 конски сили, докато Рено е далеч още от тази стойност. Но трябва да отбележим и това, че със сигурност знам, че по време на тестовете, на последния ден от тестовете, дори в Бахрейн, за да се движи добре автомобила на Red Bull, периферната система, двете системи за акумулиране на енергията при Рено бяха с силно занижени режими, може би с около 30% от капацитета си едва работеха. Това означава много малко добавени конски сили към и без друго не чак толкова високите възможности на двигателя по принцип. Тези проблеми обаче биха могли да се решат и вероятно ще се решат в рамките само на няколко месеца. Огромен ресурс има и Red Bull и Renault Sport, за да се преборят с всичко това. А освен тях има и още няколко екипа, които също успяха да направят доста километри, имат информация.
Тъй, че нещата ще се променят и това прави този сезон, който започва още по-интересен, защото в него ще има страхотна динамика по отношение на, на развитието. Споменавам, че Мерцедес вероятно са фаворити в започващият шампионат, като те са и вероятно най-близо до границите на възможностите на техниката, до капацитета, който биха могли да използват пилотите в следващите състезания, но най-близо, все пак много-много далеч от границите. Т.е. ако, примерно, приемем, че максималната мощност би могла да, да бъде около над 850 конски сили, ако всичко работи както трябва, те работят с приблизително 720 максимум. Така че много-много интересно развитие ни предстои. Аз продължавам с следващите въпроси, като следващия въпрос е на Велизар Бончев, който ме пита за моя коментар относно звука на болидите. Дали е привлекателният турбозвук или е по-скоро смесица от безкрайни технологии, които по различен начин бихме могли да възприемем. Много интересен наистина звука на новите автомобили. На старт финалната права на Херес, където стоях ниско долу на пит Лола, звука е приблизително идентичен с този, който имаше в миналите години, но е любопитно преминаването на завоите, като отново има разлика в движението на автомобилите. Чува се свистането на турбото на моменти, там където започва да работи системата за акумулиране на топлинната енергия, която продължава да го върти и се чува едно свистене. Има разлика при движението на автомобилите, влизайки в завоя, като при Ферари може би поведението на системата е възможно най-тихо, най-меко, но като цяло състезанията според мен няма да бъдат лишени от атмосфера и по отношение на звука, особено на старта. Нещата ще са си отново такива, каквито бяха, при ускорение също. Ще се добавя дори още малко звук към самата работа на 4-цилиндровия двигател. Още малко звук, още малко допълнително усещане за бързина при, естествено, активната работа на турбото и на системите от типа на бившия КЕРС. Следващия въпрос, на който искам да се спра, е свързан пък с носовете. Значи Владимир Първанов ме пита по-точно да коментираме, да изясним правилата по отношение на формулировката за това как трябва да бъде разположен носа на 185 мм от референтната линия. Референтната линия е нивото на пода на автомобил и защо има автомобили, при които носа видимо слиза под тази референтна линия. Значи, правилата са много интересно формулирани. Мисля, че сме говорили за това преди, че тези свалени носове бяха избрани като решение от Автомобилната федерация за по-добра сигурност. Първо при челен удар, те имат задължителна структура, която трябва да се деформира по строго определен начин от правилата от една страна, и от друга страна при контакт с автомобил, който се движи пред този, който го атакува, да няма излитания във въздуха, подобни на полета на Марко Ебър в Валенсия преди няколко години. Сега, самото правило и защо имаме два различни подхода към носовете, в новия брой на списанието ни сме описали подробно двата подхода. Има наистина разлика, но правилото е следното. 185 мм трябва да е височината на носа на приблизително 5 см от върха му. Тоест, ако Ферари и Мерцедес имат приблизително доста широки носове с така много плавно повишаваща
повишаваш профил на предната част на автомобилите си, то други коли, като примерно Caterham или Red Bull, имат нос, който е много пред предното крило. Всъщност реално слиза под тези 185 мм, но пак казвам, значи мери се не самия връх на носа, където и да се намира той, а конкретна зона на 185 мм над повърхнината на пода. Чисто аеродинамично има отново две различни гледни точки към това как трябва да бъде оформен носа. Джеймс Алисън в Херес много дълго говори за това една вечер, как всъщност колите са конструирани с различна философия. Носовете, които слизат пред предното крило, разделят въздуха преди него и го оформят по определен начин, който е много различен от този, който има при Ферари и при Мерцедес, където чисто теоретично би трябвало да може да се генерира малко повече въздух към пода на колата, да се ускори той, за да работи по-добре дифузиор и да се създава по-голяма сила на притискане. Но това е много сложно пък при движението в завой, докато единичният нос, който има, да речем, и Уилямс и Макларан, е по-лесен за формиране на потока след него. Пак казвам, различен подход, и едните и другите отговарят на правилата. Най-интересният нос, разбира се, е този на Лотус, при който има два отделни елемента с различна дължина, при това като само единия всъщност се води нос, другото е някакъв съпътстващ елемент, подобен на тези, които има при Макларен, които има при Торо Росо. Торо Росо смениха носа си в хода на предсезонната подготовка. Сега той е много по-дълъг, много по-ниско разположен, а крилата от страни, които захващат самото основно предно криво, са по-високо повдигнати. Много дълго може да се говори по тази тема и да се анализира от аеродинамична гледна точка кое решение е по-добро. В Red Bull, например, избраха отново така ниско свален нос с много фин отвор в него, нещо, което мисля, че показвахме в някои от така предишните наши срещи и възписанието със сигурност. През този отвор влиза въздух, който има много важна роля при оформянето на граничния слой около автомобила. Значи влиза съвсем тънка струя, която излиза там, където е захващането на носа, вече началото на кокпита, и обтича с финна струя движението на въздуха. Основният поток е над тази финна струйка, която работи така, както отзад на времето работеше F-декта. Много финни елементи, които са свързани с избора на това, кой от двата подхода, така наобщо казано, да бъде избран. Още два въпроса на Владимир Първанов. Единия, коя телевизия ще излъчва състезанията. Мисля, че по отношение на телевизиите в България нещата остават съвършено по същия начин, както миналата година. Последният въпрос е много интересен и той е свързан с работата на системата Brake by Wire. Значи това е един от ключовете към успеха в тази годишния шампионат в Формула 1. В новия брой на списанието специално място отделихме на тази тема, защото тя е много интересна, много определяща за това как работят целите задвижващи системи, защото това най-общо казано е електронния контрол върху това как да спират спирачките и какво количество от енергията при това спиране да се връща обратно към системата за генериране на кинетичната енергия. Просто компютъра решава колко да бъде притискането, така че да има достатъчно количество енергия, това, което двигателя работи като спирачка, което да отива обратно към батериите. В различните моменти на движение на автомобила тази сила ще бъде различна, независимо, че пилота натиска спирачката по един и същи начин. Страшно интересна система, но много време би отнело да обяснявам. Така, просто смятам, че трябва да се вникне малко по-внимателно в начина на работа, и това със сигурност ще бъде важно, защото примерно един от огромните проблеми на Рено в предсезонната подготовка на отборите, работещи с техните системи, бе именно
работата на тази подсистема в общия агрегат за задвижване на автомобилите. Много интересно е, разбира се, мисля, че ще говорим доста по тази тема. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.